Поздрав за Апас, наказателят. Аман, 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 лей, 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 лей. Апас, наказателят, катаро гор на езеро во Пенела. Најкурвари по принцип, соские путь мангела е на зла. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре ромнен, прилилка испиринел, тумаре банкаматя, направо камен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Вали гарбина Апас, отново му върви, каперав тумен Пенела, о наказатели. Къде сте бе мамка му, къде сте бе гиячи, само на лайфове се карите. Километри далече правят сте, че ги няма. Препрек мен, майко, кушен со манген не ми пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще дам, аз заклемам се душмани, макерен бутла и фора, коркуро, капера автомен, ще ви взема жените. Ще ми спра банкоматите, Пенела. Апас карани, жане сони интересури уман, ко съм майсто съм кера манге со мангел, сканика старчи дарав, ще ви вия. Наляво, надясно, чак на каперава, шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки Пенела, по Апас където може, минава където не стреля, плаща